Добър ден, приятели! С вас Лариса Василева, вашият персонален гид в света на Siberian Wellness. Днес ви приготвих една много интересна тема и най-вече актуална, защото засяга по-голямата част от хората в съвременния свят. Каква е темата? По цял ден сте пред компютъра, защото работите онлайн или учите онлайн. А какво се случва след работа? След работа сте в социалните мрежи. И как се чувстват вашите очи, а мозъка? Може би не усещате в момента, а какво ще стане след 5 години, а след 10? Имаме решение как да запазим очите си и мозъка с NeuroVision. Това е специална иновационна програма за активната работа на мозъка и поддържане на остротата на зрението, което е много важно. Какво е особеното в тази кутия? Тук имаме изключително високи дозировки и максимална усвояемост на активните вещества. Но първо искам да ви кажа няколко думички, защо е обединен в един продукт. Фактически ние не предлагаме две различни програми. Отделно за очите, отделно за мозъка. Това има смисъл, защото главните потребители на кислород това са клетките на мозъка и клетките в очите. Тази 20-дневна програма, която ви предлагаме, тя е за твоите гениални идеи. За тези, които работят с главата си, непрекъснато напрягат зрението пред монитора, а зрителен орган, приятели, това е част от мозъка, а не нещо отделно. Същите клетки, които имаме в мозъка, имаме и в органа на зрението. Не можем да ги разделяме. Затова, каквото е добре за мозъка, това добре и за очите. За тези микроскопични съдове, които отговарят за нормалната работа на тези наши изключително важни органи. Какво има вътре в тази кутия? Събрали сме ингредиенти от водещи европейски производители с гарантирано качество и стандартизирано количество на активните вещества. Слушайте внимателно, малко по-късно ще ви обясня какво значи стандартизирани. Но първо да ви запозная с съставките в този иновационен продукт – NeuroVision. На първо място ще спомена ДХК, която се произвежда като ингредиент в Великобритания. Най-добрия вариант. Ключово значение има тази полиненаситена киселина за централната нервна система. Това е източник на най-важните омега-3. Вече знаете, че омеги могат да бъдат различни, но именно ДХК не трябва. Да се натрупва избирателно в клетките на мозъка и в зрителната система. И тук, в тази кутия, във всяка капсулка сме събрали 114% от денонощната доза. 800 мг. Ние не можем сами да синтезираме тази киселина. ДХК. Втория продукт, който ще спомена, съставка в нашата програма NeuroVision е лецитин. Лецитин, произведен в Швейцария. Лецитин, получен от плодовете на соя. Най-важният компонент в мембраните на мозъчните клетки. Затова ни е необходима подкрепа. Пряко влияе върху тяхното нормално функциониране. Укрепва по този начин нервната система и служи като специален строителен материал за клетъчните мембрани в мозъка и също така и за обвивките на нервната тъкан, активизира и обновяване на клетките. На трето място ще спомена нещо, което вероятно сте чували и даже малко ще се изненадате. Гинко билоба. Ще кажете вие, това е за възрастни хора, нали? Тези, които вече, нали, са напреднала възраст и на тях, понеже мозъка им спира да работи, а напомням, мозъка и очите работят в абсолютен синхрон, но не е така. Гинко билоба за възрастни хора е добре,
Но още по-добре да го вземем на време. Трябва ни постоянна защита на кръвоносните съдове. Гинкобилоба, който отново произведен като суровина, като по-точно стандартизиран екстракт в Германия, той е стандартизиран по какво? Стандартизиран по съдържание на флавонолгликозиди. А тези флавонолгликозиди какво ли правят? Те отговарят, способстват за засилване на паметта, повишават концентрация на вниманието, това е много важно, подобряват кръвообращение в мозъчните съдове, заради което ние страдаме, усилват устойчивостта на клетките на мозъка към дефицита на кислород, който често се наблюдава в последно време, и защитават от окислителни процеси, които са в основата на какво? На мозъчното стареене. Следващ ингредиент, който също е доста познат, женшен. Що е то женшен? Всички сте чували за него, сигурна съм. Това е най-ярък адаптоген. Какво прави той? Той вкарва в норма нарушените процеси. Отново, женшен е екстракта, стандартизирания екстракт, се произвежда в Германия, повишава КПД-то на мозъка и очите. Той на своя ред е стандартизиран по съдържание на гинзеноиди. Тези пък какво правят? Нормализират кръвното. Да, нормализират кръвното. А нормално кръвно е много важно за нормалната работа на мозъка и на очите. Притежават високи нейропротекторни свойства. Подобряват кръвообращение и по този начин подхранват мозъчната тъкан, мозъчните клетки. И като цяло това активизира нашата умствена дейност. И това не е всичко. Продължаваме. Лутеин и зеаксантин. Това пък за какво ни е? Въобще, за да виждаме, ни трябва светлина. Нали? Ако отидем в тъмна стая, ние не виждаме, защото няма източник на светлина. Обаче източника може да бъде прекалено. Източника може да бъде много силен и светлинната енергия може да бъде изключително опасна. И ние непрекъснато, буквално всеки ден, подлагаме очите си на тази опасност. Затова ни трябва специален природен пигмент светофилтър. Ето това е лутеин. Той блокира ултравиолетови лъчи и защитава зрителните клетки от светлинно увреждане. Но помнете, не по-малко от 10 мг, иначе ни върши работа. Е, хубаво ще кажете вие, аз мога си сложа слънчеви очила с хубав ултравиолетов филтър и ще реша въпроса. Е, навън може да решите въпроса за ултравиолетови лъчи, но когато сте пред компютъра, с слънчеви очила ли работите? Това е първия въпрос. А втория проблем? Да, слънчевите очила ще ви предпазят от ултравиолетово излъчване, но от синя светлина не. И тук ни трябва зеаксантин, който работи заедно с лутеина. Поглъща синя светлина и действа като слънцезащитни очила, намалявайки фотохимичните увреждания, които предизвиква излъчването на късите вълни на видимата част на спектъра. И отново, не по-малко от 2 мг. Тоест, слънцезащитен крем за очите осигуряваме с лутеин и зеаксантин. Но ние добавяхме още два ингредиенти. Бета-каротин. Испанско производство на стандартизирания му екстракт, каротиноид. За какво ни е той? Той е необходим за осигуряване на зрителната функция, здрави очи и антиоксидантна защита. Той е способен в човешкия организъм да се трансформира в витамин А, но натурален, природен. И сега последният компонент от този наш комплекс. Комплекса NeuroVision. Черна боровинка. Също сте чували, в Германия се прави този концентрат. И сега идва момента да ви обясня какво значи стандартизиран. Това не е просто екстракт. Стандартизиран означава адекватен и ефективен, защото ни трябва да бъде нито по-малко, нито повече. И микронутриентология, която е в основата на всички наши продукти, работи за възстановяване именно на нормата. И няма странични ефекти по този начин. Добре, но какво върши нашата черна боровинка?
Нашата черна боровинка е стандартизирана по съдържание на антоциани. А това са мощни регулатори на функционалното състояние на очите и въобще като цяло имат много висока антиоксидантна защита, подобряват кръвоснабдяване в зрителния орган и отново защитават нашата леща от ултравиолетови лъчи. Готово решение! В едно пакетче. Всичко това, което съм ви изброила, са събрани в 3 капсулки в едно пакетче и тази професионална програма обединила в себе си най-ефективните компоненти. Най-доброто за активизация на нашата мозъчна дейност, за повишаване на внимание, за защита на зрението, особено от вредното излъчване на електронни устройства, с които сме, за съжаление, всеки ден. Но това е нашия живот и трудно можем да го променим сега. За тези, които сте свикнали да обработвате голям обем от информация и винаги да приемате бързо правилните решения, Neurovision е незаменим. Това ви го казвам от личен опит. А качество Siberian Wellness ви гарантира. Как? Качество гарантираме, най-висшето качество. То е осигурено от най-добрите европейски доставчици на суровина, плюс наше собствено производство, което сме събрали всичките тези уникални суровини, уникални стандартизирани екстракти в едно и сертифицирано по най-строгите международни стандарти и внесено в регистъра на ФДА, ако се чудите. Това е решението, скъпи приятели. Горещо препоръчвам Neurovision, който ще ви защити за дълги години. Ако още не сте се абонирали за канала ми, сега е момента да го направите, защото това е само един продукт от серията Siberian Super Natural Nutrition. И имаме още много. До нови срещи!